И здравейте хора! Това е 7-ми епизод на Minecraft Pocket Edition. И сега в миналия епизод трябваше да си направя нови кирки. И да вземаме тук да сложа 3 айрон да се пече. 3, не 4. Айде 6 за 2 кирки. Така. Сега... Защо щупих торчо? Тук чувам лава, нали? Ето тук имаше лава. Така, какво искам да направя? Да направя тук буклучар и да си изхвърля работите, които не ми трябват, като, например... Видим само да си направя това на такова. Мога да украса нещо с него. Предложете ми в коментарите дали искате да играя с Texture Pack. Ако искате, пишете. Така, да си направя кирката. Тук. Да е. Къде е тя? Тя се е изхвърлила. За това хора ми трябва буклучарник да направя. Ето тук ще е въпросното нещо. По-точно коще за буклук. И да изхвърля буклуците. И буклучарник става. Така. Какво да изхвърля? Cobblestone. Имам 1000 стака. Ето това. Имам 4. Добре. Това е такова. Друго, какво да фърля? Още Cobblestone. Друго. То каменен меч не ми трябва. Имам си Iron. То Rotten Flesh да стои. Какво да фърля друго? Не знам за сега това. Да се направя още една кирка. Да мога да си имам. И за напред и за сега да си имам. Така взимаме това. И да си пак да правя за diamonds. Торчовете си ги скрих в инвентара. Не знам защо. Значи тук има редстоун. Мога ли да го вземам? Мога. И айрон има. Няма да го откажа. И още айрон. Тъй. Да обирам айрона. Вече съм 14 левел. Редстоунче, което не знам дали да обирам. Айде, колкото за XP-то. Аз не мога да го взема, тъй че Cobblestone. Бягай, моето момче. Направя така. Не. Не. Супер, най-после взех редстоуна. Ах, лава! Да не се подпаля. Не. И още лава. На тайма. Ето.
си както трябва. Вече хора е крайно време да намеря диаманти. Крайно време е просто да намеря диаманти. Това, че колко копая не падна тук. И да намирам диаманти. Тук има лава. И тъй. И аз си хвърлих кирката. Ох. Чакайте хора. Хора, върнах се. Така, редстоун. Долу сигурно има лава. Да. Ако се бях метнал, просто... голямата излагация ще е. Охо, айрон. Не го отказвам. Торч тук. Аз съм сложил яркостта до край. По-ме кефи да е до край. И в тези епизоди само копая. В 2 епизода само копане, ама диаманти ми трябват. Значи диаманти ми трябват 2, 5, 7 диаманта ми трябват. 2 за енчантинг, 3 за кирка и 2 за меч. И после вече другите. Сега само за най-належащи кирки ми трябва. Най-много за кирка. За енчантинг. И за меч си ми трябва да си имам диамантен. Но нещо нямам късмет. Може да изхъбат кирките и пак ако не намеря нищо. Вече се качвам и в другия епизод ще хода да намеря някаква пещера и да експорна. Или ще хода, или този епизод ще го направя дълъг. Доста дълъг. Не знам. С много айрон се връщам, но нито следа от диаманти. Просто... чувам зомби. Дали тук няма пещера? Мисля си, че има. Пещера има тук. Мали откъде ревеш? Тук може да има дънжон. Нагоре трябва да е някъде, ама... Ето, чуйте хора. Тук има и вода. Ама на къде е всичко това? На тук? Не. Насам. Не. Чувам го зомбите. Тук. Не, ако не е на тук, значи е нагоре. Нагоре трябва да е. Нищо не мога да намеря. Това е пещера.
Хора, изоставена мина. Изоставена мина, хора. Изоставена мина, yes. Yes, хора, ето тук да си. Тук някъде зомби идва. Ето тук той да си направя сторчове. Да знам къде е. И намерих изоставена мина. Какво да кажа? Ето. Тук има зомби. Не знам точно къде. Охо, скелет чувам. Къде си? Къде си? Ето на тук. Да разгледам изоставена мина. Тук после ще дойда. Сега да си направя пътя. Тук горе ми е това, но... Разгледаме тук. За диаманти, за злато. За айрон, който в момента намерих. Там има нещо. Ето, айрон. Пая. Тук осветено няма нищо. Интересно. Така, искам да си направя торчове. Торчове, хора. Тъй. Торчес. Да се уверя, че и на тук няма нищо. Да го осветя. Чакайте да съм на кокалите. Чакайте, малко спирам на пауза. Хора, спрях на пауза клипа. И се върнах. Сега на тук какво има? Ето ги зомбаците. Ето ви, бе. Тук ли сте, бе? Тук ли, бе? Охо, лапис лазули. Ти ли, бе? Ахо! На тук. Не, нищо няма. На зададени улици. Айрон събрах много. Тук нищо. Нищо. Тук има много айрон. И аз вече нямам място да го взема. Лява стъпка. Намери и друга част от мината. Сигурно тук са паяците.
Тъй. Дънжън, хора! Дънжън! Сега само че как да го избия. Дънжън! Не да измисля начин как... Ето го. И натам има още последната мина. И крипър има тук. Тук е крипъра. Той гръмна. Купи дънжъна. Падна. Охо! Айрон броня за комфорт. Не, умирам! Извинете, хора, правя се на креатив, защото тук има крипър. Ето го, паяковия спаунер. Взех ли бронята за ком? Така. Пак да си пусна на survival. Много приключения, хора, в този епизод. Овче. Мостон взема малко. Колкото успея. Охо, нейм тагове. Чакайте малко, хора, да си оставя тук workbench и да си направя redstone блокове и лапис лазули блокове. На мене ми се напълни инвентар, само тия redstone лаписи. Така искам да взема готините айтеми в този чест. Нейм таговете да взема. Това е да взема тук този мостон, който може да ми потегне нещо да декорирам. Тук гръмна тъпия крипър, който не трябваше да гърмя, ама. Добре, тук има мостоните. Иска да бъде взето. Това ми е достатъчно. И на тук няма нищо. Надолу, освен да прегледам миничката. Redstone да го изкопая и айрона да го взема, защото
Значи аз дойдох от там някъде и тук да разгледам какво има. Тук нищо. Тук нищо. Сега да се направя долу, човек. Така. С колкото кол имах. И да ги взема. Къде сте, торчове? Къде сте? Ето бе. Да осветя цялата мина. Дънжън, че намерих бронята закон. Къде е? Няма в мене. Сега да обера тук. Хора, 22 минути стана епизода. Не е чак толкова дълъг. Така че ще си го снимам докато ми се играе. Докато ми се играе най-тъпото нещо. Докато ми е кеф да играя. Искам да разгледам цялата изоставена мина. Този епизод ще се казва Майншафт. Ето го. Доброто старо дънжънче. От често обрах всичко важно. Така. Аз откъде? Отдох, мисля, че ето тук. И от някъде си пах път. Да го видя, но помня от коя страна беше. Ето тук мисля, че слязох. Но не знам сега откъде дойдох. Тук има лапис. Беше от тук. Охо, голд съм пропуснал. Така, да си обера всички голд. Така. Значи, не от тази страна. Хора, спирам за малко на... Хора, върнах се. Не съм спряла епизода. Така. И сега искам да се върна на бренча. Се върна там на бренча. Да не дойдох от тук. Не. Значи, щом не съм дошъл ето тук и от тук, значи трябва да е било отгоре някъде. Ето тук. Така.
Ето го мястото, откъде дойдох. Ето. И сега. Но тук имаш ли нещо? Не. Искам да се уверя, че съм експлорнал целия майншафт. Така, на тук нищо нямаше. На тук също нищо нямаше. Значи мястото, откъдето съм дошъл, трябва да е тук някъде. Предполагам. Чакайте малко само. Тук не е осветено. Трябва майншафт да си ми е осветен. Там има Майнкарт. Но има много чудовища и не знам как ще мога да го стигна. То Майнкарт. Диаманти, хора! Диаманти! И аз трябва да си направя нова кирка. Супер! Диаманти! След толкова много търсене намирам диаманти. Да намериш диаманти. С какво да така? Еми... Здраво! Това свърши кола. Едно, две, три. Колкото за кирка, добре. 4. Трябва нещо да хвърля. Това нещо... Не. Нищо няма да хвърлям, по-скоро. Диаманта взех ли го? Взех го. Добре, да копаем. Кирката ми свършва. Да си направя айрон кирчок. Да взема печката. И да си обера на спокойствие диамантите, които са 5. Супер за кирка и за енчантинг. За меч няма. Ама какво от това? Дали има за кирка и за енчантинг? Сега на тук само голда да си обера. Нищо няма. И на тук нищо. Значи на там беше майн карта. Само че имаше чудовище. Чакайте. Скелетът да дойде. Е по-близо до мен. Преграда, да мога да ги убия. Айде. Ами, скелет. Ое. Айде, бе. Айде, лами. Скело.
Той умря. Супер. Сега на спокойствие да си видя това. Добре, yes. За диня. Някакво зомби усещам, ще ми дойде. Няма. Супер, за диня семена. Няма нищо. Сега да се връщам. Там не е осветено. Охо, зомби. Няма нищо. Трябва да взема кол. Не, няма нищо. Така, на тук какво има? Освен лапис. Няма нищо, няма. Сега на тук. Не. Абсолютно нищо. И на тук нищо, ма има колон. Направих си торчове. Аз от тук ли дойдох? Да, тук има лабиринти. Значи оттам трябва да съм дошъл. Да, тук трябва да съм дошъл. Така. Тук няма. Тук няма, значи и от тук не съм дошъл. Сега на къде ми е пътя? Нямам сина идея.
един торча вече. Така. Тук е неосветено. Скоро в другия епизод ще го експлорна тук. Сега. Тук да видя това. Отгоре сигурно 1000% да видя. Звук ме побърква. О, голд. И аз поставих workbench. Охо. О, е. За водица идеално. Сега какво да остава? Това. Аз мисля, като се връщам да копая нагоре. И докъдето стигна. Той е огромен майншафта. И ако си намеря пътя, ще е много добре. Ето, още един дънжън. Пак се пускам на креатив хора. Извинете ме за което. Да не могат да се спалват. Айде. Пънч едно. Две пънчки. Инфинити. Супер. Инфинитки имаме тук.
Айде. О, супер слайм. Ах, и те пак се спалват. Какво да фърля? Камък. Много работи, много дънжани, много чудо. То майншафт е огромен, хора. Охо, охо. И още един дънжън. Сега хора чакам да ми се подсилят сърцата. Тогава ще хора да видя другия дънжън. Това клип ще стане супер дълъг. Ама има защо. Така, почти са подсилени вече. Но какво е този път? На зомбита. Добре. Не е толкова опасно. Най-после броня закон. След 1000 дънжона. Охо, тук има 2 айрон брони. Това е respiration. Не знам какво е, ама го взема. Така и тук. Поредния дънжън. Те са 1000 просто. О, там моторчове. Значи съм бил. Супер. Охо, още един. Ела ми. Деле. Хора, още един дънжън. Трябва хора да си направя барикада. Тук е дънжън, няма. Това е същия дънжън, само че
от друга позиция. Интересно. Това е оня другия. Значи на тук няма торчове. И на тук няма. Това значи, че аз съм дошъл ето от тук. Горе има слайм. Това е далеко. Нагоре. Въпрос на слайм. Така. Но тук. Същия дънжън. И значи е направо, хора. Не е направо. Ако не е направо, значи е на... Да. Yes. Yeah. Тук има кабелстон, значи съм бил. Значи, щом една тук. Ето хора, намерих си пътя. Сега да се прибирам. Надолу сега да копая. И още. И вече съм тук, качвам се горе и спирам епизода. Той стана хипер дългия. Ама ще го спра, щом се кача догоре до къщата. Не намерих диамант. Намерих и диаманти, ама и намерих и много готини работи. Така. Имам ли храна? Нямам никаква храна. Без храна съм. Тук блокчета има, които не ми трябват. Според мен вече съм близо до къщата. Много се кефя хора, защото си намерих след толкова дънжани, толкова приключения, толкова работи, да си намеря къщата. Да си намеря пътят към къщата. Така. Тук беше дълъг бренч, но ето ги стълбите за къщата. Качвали се горе, свършвам епизода. Той стана хипер дългия. Но със сигурност ще ви хареса. Толкова много приключения, ако не ви харесат, не знам какво
Ще ви хареса. Това е 6-ти епизод. Или 7-ми, не знам. Ще видео, мисля, че е 7-ми. 6-ти беше Branch Mining. Това е 7-ми епизод. И хора, това ще бъде всичко за този клип. Аз бях Махмед, надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, дайте палец нагоре за клипа. И напишете по един коментар. И аре,